да помогне на всеки, който му позволи да бъде негов верен водач и да ни води към обещаните победи, за което ни говори Божието Слово. Така че психически се настройте, физически също, а духовно също, за победа до краят на времето. Няма да има човек, който да не е победител, ако се е доверил на Христос. Никога не подминавайте истините, които Бог е оставил. Не презирайте това, което Бог ни е изпратил като дар, за да победим всеки дух на съпротивление срещу нас. Но сега Сатана ще се опита да скрие от нас онова, което може да бъде полезно за нас. Онова, което Бог е предвидял в своя спасителен план да даде на земното човечество. И Господ е предвидял да ни даде духът на пророчеството. И днес църквата на адвентистите сраме за това, че презира духът на пророчеството. Скъпи приятели, че с какво ти вреди духът на пророчеството? Ама днес хората вече презират книгите, които Бог е вдъхновил своята слугиня да предаде на Божият народ. И ние вече се чудим, ама ние хората ли ги слушаме или Бога? Мои приятели, брати и сестри, помните ли какво завършихме последният път? Второ летописи 20:20. Нека да го прочетем. Второ летописи, 20 глава, 20 стих. Така, заедно да го прочетем, приятели. Тъй, на сутринта станаха рано, излязоха към пустината Текуе. А когато бяха излезли, Йосафат застана та рече: слушай ме, Юдо, и вие, Иерусалимски жители, вярвайте в Господа вашият Бог и ще се утвърдите. Вярвайте пророците му и тогава какво ще се случи с нас? Ще имаме добър успех. О, Сатана знае това. Затова той ще се опита да представи духът на пророчеството като нещо, което не е вписано в Божият план за нас. Знаете ли колко е жалко, когато Бог изпращаше пророци да предупредят народа му, а народът ги посрещаше с гняв, ярост и накрая ги убиваха. Сигурно, ако бе жива тази жена между нас, щеше да бъде убит от адвентистите. Не от другите, първо от нас, защото презряхме духът на пророчеството. Затова той ще се опита да ни направи слаби. И забележете, хората, които отбягват да четат онова, което Бог е предвидял в своята милост. Не, че Библията е неспособна да разкрие истината. Но често пъти умът ни не е достатъчно отворен и затова Господ винаги е пращал пророци. Бог винаги е имал слово. Но защо са му били необходими Бог да праща пророци по всяко време? Защо? Нали имало слово? Когато имало по времето на еврейският народ и по времето на Моисей и по времето ни, на който да е там от пророците, защо е било необходимо да има пророк, като преди това имало слово? Когато народът е закъсвал и когато е нямало достатъчно ясно познание върху Божията воля, Бог е изпращал пророци по всяко време, за да им помогне да им разкрие онова, което трябва да знаят. И когато те се обърнат към истинското слово, Бог да може да поеме контрол на тях, както тяхната защита, така и тяхната победа. Не презирайте духът на пророчеството, скъпи приятели. Глупави сме, когато онова, което ни е дадено да ни помогне за спасение, ние го презираме и отхвърляме. И един човек ми казаше: бе, имаш ли нужда от резервна гума в колата? Я питам шофьорите, ако тръгнеш на път, ти имаш ли нужда от резервна гума? Само глупака ще каже: а, на мен не ми трябва, на мен гума никога няма да ми се спука. Ако не си карал кола, тогава можеш да говориш подобни бръщолевини. Бог ти е дал нещо, което е важно, не го презирай. Така, скъпи приятели, никога не подминавайте всяка истина. Не презирайте това, което Бог ни е изпратил като дар, за да победим. И това днес ние трябва да го приемем като духът на пророчеството. Благодаря ти, Господи. Чувствам се щастлив, че имам възможност да чета духът на пророчеството. Хора, да четете духът на пророчеството е благословение от Господа. Защо Бог се бави е поредният въпрос, който ние отправяме към Него. Защо Бог се бави и не ни е взел? Много исках сега да изкарам някои неща. Сина ми се скара
тази седмица и каза, бе, що за пастор си ти? Ми имаш лаптопа, отвори го, па ни посочи какво пише в духът на пророчеството. Аз казах, бе, аз съм малко от по-старата система, аз ще ви го кажа. Скъпи приятели, светът е свят на развала, на разруха, на деморализъм и на жените, и на мъже. Светът ни пред нас погива. Хората вече нямат разум и разсъдък. Рядко да срещнеш някой човек, който е, извинявайте, че го казвам, със всичкия си, и да кажеш, е, този човек има разум в себе си. Хората се побъркаха. Наскоро гледахме една реклама с моята съпруга. Минал един човек, държащ едно цвете в ръцете си, и зад него жените го гледат като опосуми. Извинявам се, че го казвам. И казвам, Рая, колко ли жени и мъжи отново ще се покварят поредни дни. И между тях ще бъдат хората, които ще чакат Бог да се завърне скоро. Между тях ще бъдат адвентисти от седмия ден, които ще проповядват повече предаванията, отколкото истината, която трябва да имаме. С нетърпение чакат сериали. С нетърпение чакат дяволските представления. С нетърпение чакат да чуят и видят неща, които отново ще ги впримчат в слабостите им и грешките им. Светът ще умре, но и църквата през това време ще бъде засегната. Църквата или ще умре, или ще бъде пресята, или ще се спаси. Вие си помислете между коя категория хора ще бъдем. Бог е подготвил всичко за мен и за теб. Слушай гласът на Господа. Вярвайте на пророците му и ще имате добър успех. Естествено, като сверим всичко чрез Библията, и ако не ме води в противоречие на Божията воля, тогава това е най-красивото. Проверете всичко чрез Словото. Това е благословението за народа. Ние забавихме Христовото идване, а бързаме Христос да дойде. Всичко възможно правим, за да забавим идването на онзи, когото чакаме. Някой път Господ Бог се чуди, що за хора сме. И аз някой път се чуди от нас самите. Много бързаме Бог да дойде. И когато Господ трябва да дойде, и когато Бог казва, бе, вижте, църквата трябва да свърши своята задача и задължение, ема Боже, аз нямам време, извинявай. Виж, не ми чак до небето сега, толкова земни и светски грижи имам. Жените трябва да купат тенджери, трябва да купат лъжици, трябва да купат капаци, пък мъжете да търсиме какво ли не за колите ни, пък какво ли пари да изкараме в този свят. Виж, толкова ангажимент идваме, това, че ти идваш, забави се малко. Тая година не успяхме, ама може би 23-та година всичко ще подредим и вече от тая година ще тръгнем да служим на Бога истински. Обещахте ли да четете тази година поне Библията? До къде стигнахте? До корицата? Скъпи приятели, Бог ни знае колко сме слаби. Бог ни знае, че често пъти сме несмислени и мудни по сърце и ум. Бог ни познава и Бог често пъти ни се чуди, що за хора сме? Не съм ви създал такива, какво се позволили да ви превърне сатана? Едно да говорим, друго да мислим, трето да правим, четвърто да измислиме по-натам. Така че Господ Бог трябваше винаги да води народа си от сътворението, както до сега в последните дни, за да може да намерим истинският път, който ще ни отведе при Христос. Така, скъпи приятели, ние забавихме Христовото идване, защото църквата не е свършила задълженията си пред Господа. Ако трябваше Господ Бог да ни представи как изглеждаме в една къща, ами представете си по най-лошият начин една неподредена къща и мръсна, и домакинята нищо не прави, за да се оправи къщата. Има ли хора, които не смеят да си дигнат и леглото? Не могат да се оправят завивките. Както са станали, така са и легнали. Еми, горе-долу от този род са тези хора, които не слушат Божият глас. В 1 Коринтяни 10 глава, стих 1 до 11, апостол Павел дава малка светлинка, като ни предупреждава какво се е случило с Божият народ, както и ни предупреждава днес за онова, което Библията ни говори. Защото, братя, желая да знаете, че макар да са били бащите ни всички под облака и всички да са минали през морето,
и в облака, и в морето, всички да са били кръстени от Моисея, и всички да са яли от същата духовна храна, и всички да са пили от същото духовно питие, защото пиех от една духовна канара, която ги придружаваше, и тая канара бе Христос. Пак в повечето от тях Бог не боговоли, затова ги измори в пустинята. А в тия неща те ни станаха примери, та да не походствуваме за злото, както и те походствуваха. Нито бивайте идолопоклонници, както някои от тях според писаното. Людите седнаха да ядат и да пият и станаха в Кюстендил да играят. Сложих от себе си Кюстендил. Мислете, приятели, продължаваме. Няма да коментирам. Нито да бустваме, както бустваха някои от тях и паднаха в един ден 23 000 души. Нито да изпитваме Господа, както някои от тях го изпитаха и погинаха от змиите. Нито роптайте, както възроптаха някои от тях и погинаха от изтребителя. А всичко това им се случи за пример и се написа за поука нам, върху които са стигнали последните времена. Чухте ли какви са били Божият народ? Ами ние повтаряме същото. Ядяха, пиеха, идолопоклонстваха, вършиха мерзости пред Господа. И днес църквата колко е по-различна пред Бога? Нека да се замислим. Но тези неща, които Бог благоволи, били записани, за да може хората от последното време. Кои хора са от последното време? Ами няма други. Ние сме. Ние сме хората от последното време. И Бог ни е предупредил какво трябва да знаем. И тези неща са стигнали до нас. Та дано Бог просветли умът ни чрез Святия Дух, за да познаем истината и да я живеем. Изброени са много благословения, за които евреите не бяха доволни. Бог ги водеше. Бог им даде да ядат. Може ли първия стих? Моля, забележете какво те изпусках и не им харесваше. Защото, братя, желая да знаете, че макар да са били бащите ни всички под облака, всички да са минали през морето, и в облак, и в морето, всички да са били кръстени от Моисей, Бог се е погрижил за кръщението им. Следващия стих. Всички да са яли от същата духовна храна, всички да са пили от същото духовно питие, защото пиех от една духовна канара, която ги придружаваше. И тая канара бе Христос. Бог се зае с задачата да придружава Божият народ, както ще ни придружава до краят на времето. Но на еврейският народ това не им се хареса. На нас не ни харесва някой път това, което Бог ни е приготвил в своя спасителен план. Харесва ми повече светското. Искам си от него. Трябваше да купим торта. Не обичам торта вътре с, как се казаха, еклери. Еклерова торта. Оу! Може някой сега много да я харесва. Обичам си БДС, български държавен стандарт. Както си е било някога. Такива излишни мазила вътре не ми трябват. Видях една торта, ма хареса ми. Рая, много е хубава. Ще си я купим. Па и приемлива с цената. Купихме си я. Цялото семейство сложиха ни по парченце. Всички казаха, много е хубава. Обаче аз не можах да кажа същото. Беше ми грозно. Ей, как можах да оцеля? И благодаря на Господа, че Бог предвидя друга торта за мен. Но не ми хареса тази торта. Може отвън да изглеждаме невероятно хубави, добри, с всичките им фарисейски неща, които прикриваме умело адвентистите. Може да имаме правда пред хората. Може да сме чисти. О, сърцето ни, даже ако погледне някой към чужда жена, ние веднага сме готови да му направим забележка, но отвътре да сме хора без съдържание. И Господ Бог вижда лаодикийците, какви преструванковци сме. Готвим се за небето. Никога няма да отидат онези хора, които се преструват, че са християни. Брате мой, сестро моя, не се преструвайте на християни. Бъдете християни. Каква е ползата ти от това, че се преструваш? Преди малко с моята съпруга споделяхме. О, нахранихме се в църквата. Нахранихме си, като се нахранил, после какво си направил? Ами като си хапнеш, какво ти се ще?
Това ли си направил в църквата? Нахранил си си накрая? Приятели, Бог не може да приеме подобно християнство. Изброени са много благословения, но това не задоволяваше капризът на еврейският народ. Изход 5 глава, 23 стих. Библията продължава да говори. Изход 5 глава, 23 стих. Нека да го прочетем. Изход 5 глава, 23 стих. Изход 5, 23. Петата глава четем. Благодаря. 23 стих. Петата глава, 23 стих. Защото откакто дойдох при фараона да говоря в твое име, той е зле постъпвал спрямо тия люде, а ти никак не си избавил людите си. Скъпи приятели, трябва да си признаем, не сме ли това ние? Моисей застана и той имаше проблем. Господи, защо не избавяш народа си? Бог трябваше сега да подготви един народ. Защо трябваше да ги изкара оттам? И там можеха да му служат, и там можеше да се молят, и там можеха да ходят на посещение. Защо трябваше Бог да ги изведе оттам? Защото Богът, на който служиха, не беше истинският и жив Бог. Някой път Бог трябва да ти изведе от твоите планове, от твоите намерения, за да ти помогне да намериш Богът на спасението. Евреите затвориха вратите до обещаната земя и трябваше да обикалят 38 години, 38 години повече, 40 години трябваше да обикалят. 40 години заради тяхното непослушание. А Бог имаше пътища пряки. Има моменти, когато Бог намира пряк път, но когато ние се закоравяваме и сърцето ни закораве, ние ще продължаваме по-дълъг път. Моля се от дълго време за нещо, като всеки човек, и аз съм човек, имам своите нужди, имам своите грешки, имам своите недостатъци, и трябва Господ Бог да ми оправи онези неща, които аз съм ги съсипал. И се моля, Боже, един недостоен слуга застава пред Теб. Кога ще обърнеш лицето си към мен, за да ми помогнеш? Моля се. Мълчание. Ние искахме Ти да се намесиш, но Ти никак не помагаш на народът си. И онази вечер идва един брат на вратата. А, интересно, аз се задържах по-докъсно в църквата в сряда. Никога не съм стоял така докъсно, но нещо стана, задържахме се докъсно. Човека дойде, отвори вратата и започна с тези думи. Братко, има неща, които Бог допуска в живота ни, за да развие в нас дълго търпението, да може чрез това дълго търпение да ни предпази от пресяването, което ще дойде върху Божият народ. И аз го гледам вцепенен и сякаш Божия дух ми каза: имай търпение, защото аз развивам търпение в тебе. Брати и сестри, ако трябва да си признаем, сме слаби в търпението. Можем да покажем на всички какви майстори сме, когато избухнем бързо, но да покажем колко сме търпеливи. Малко народ ще кажат, че са търпеливи. Но Бог сега прави онези, които ще отидат на небето, да се научат на търпение. И ние някой път се молим: Боже, помогни ми. Бог забавя. Боже, и защо не ме чуваш? Бог забавя. Ама защо го правиш това с мен? И аз някой път казвам: ти не ме обичаш. Ти сигурно не ме харесваш. Тогава що си ме поставил там да водя църквата? Па намери си някой друг. Някой път духът на Йона ме преследва. Може и теб да те преследва. Айде стига. Щом този път не ме избраха мен, е да си намерят други. Бог обаче каза: аз имам нужда от тебе, точно от тебе. Ама като имаш нужда от мен, па ми помагай. Искам ти, веднага даваш. Штракам с пръсти, ти даваш всичко. Искам торта, две ми даваш. И Бог казва: аз искам от теб да направя съд достоен. Затова, когато Бог оформя нещо в нас, Той ще ни привежда през пътища, които няма да ни харесват,
но ще се научим на нещо, което еврейският народ не можаха да се научат. Евреите затвориха вратата за благословенията си точно пред обещаната земя. И не можаха да отидат по-надалеч, защото техните капризи ги спряха и мърморенето им, и негодуванието им, и сърцето им се раздвои. Ние или се научихме на урока, или ще повтаряме грешка след грешка на останалите, които са били и преди нас, и тези, които са сега с нас. Битие 46 глава 27 стих. Защо трябваше Господ Бог да изведе? Колко народ трябваше Господ Бог да вкара първо в Египет? Колко народ според вас? Нека да го прочетем. 46 глава, 27 стих. И синовете... И синовете, които се родиха на Йосиф в Египет, бяха двама. Всичките от Яковия дом, които дойдоха в Египет, бяха колко народ? Бяха 70 души. Бог трябваше да научи един верен слуга. Яков бе верен на Господа. Той не влиза в Египет като измамник, мошенник и лъжец. Той мина своята борба с ангелът. Той мина през Яковата скръб. И онези сега, които той предвождаше, и онези, които сега трябваше да го придружават, бяха хора, които се научиха да се молят, научиха се да се кланят на живият Бог, научиха се да знаят кой е Богът, на когото трябва да служат те и чадата им. Мина време. И колко народ? Влязоха 70. Колко трябваше да излизат? Колко народ трябваше да излизат? Около 2 милиона. Около 2 милиона народ трябваше да излязат. Скъпи приятели, сега разбирате ли какво Бог трябва да направи? Бог иска да научи народът си. Онзи Яков, който учеше домът си как се отива при Господа, за съжаление не бяха научили уроците му. Искам да ви питам, Бог обичаше ли Яков? Негов Бог ли беше? Яков знаеше ли как да му служи? Питам църквата. Битие 35-та глава. Битие 35-та глава, стих 1 до 4. Ето какво е записано там. Битие 35-та глава от 1 до 4. След това Бог каза на Яков: стани, иди на Ветил и живей там, и там издигни олтар на Бога, който ти се яви, когато бягаше от лицето на брата си Исава. Тогава Яков каза на домочадието си и на всичките, които бяха с него: махнете чуждите богове, които са между вас, очистете си и променете дрехите си. Третия стих. За да станем да отидем във Ветил. Какво беше Ветил? Какво е Ветил? Какво е Ветил? Врата Господна, врата Господна, който ме послуша в денят на бедствието ми и беше с мене в пътя, по който ходих. Четвъртия стих. И тъй, те дадоха на Якова всичките чужди богове. Кои са чужди богове? Внимавайте! Що бяха в ръцете им и обиците, които бяха на ушите им. А, пасторе, къде пише, че не трябва да носим обици? Проверете си Библиите. Те са чужди богове. Продължаваме. На ушите им и Яков, с четвъртия стих още малко, ги изкри под дъба, който бе при Сихем. И Библията ни каза, за да отидеш при Господа, не може да не си се отрекал от чужите богове и да имаш среща с твоят Бог. Скъпи приятели, не го казвам само за кръстените. А ако искаш наистина Бог да зачита твоето служене, и ако ти искаш да дойдеш при Бога, махни сред себе си чуждите богове и идолите. Дали ще са от злато, дали ще са от камък, дали ще са от дърво, махай ги от себе си. Божият народ, по-светски от светските станахме. Духът ни се промени. И Господ Бог как да ни преобрази? Искаме Святия Дух да ме води. Приятели,
Шегувате ли се? Святия Дух ще работи с някой, който не се покорява на Божията воля? Мислете. А ако ще дойдеш при Бога, махни и сред себе си чуждите идоли. Преди два дни, едно момче, си говориме с него и той ме пита: пасторе, да те питам нещо. Защо 30 години сте в църквата, а Бог не ви е проговорил на никого там? И аз казах, ще ти кажа. Кажи. Защото не сме се покаяли достатъчно, приятелю. Нашето сърце, нашата изповед не е истинска. Сърдечно, вътрешно покаяние малко може да се намери сред нас. Защото да се покаеш означава да оставиш грехът си завинаги, да го намразиш, да нямаш търпимост към него. Много мразих на времето, когато влизах във всеки дом, поне такъв спомен ми остана. Там, където ме завеждаше майка ми, навсякъде хората готвеха боб с пастърма. Лошо ще ми стане. Ама навсякъде готвеха това нещо. И всички казаха: много хубаво, много хубаво. Боб с пастърма не сте яли, вероятно, по-млади ти, не знаете за какво говоря, затова малко ви е чудничка, ама старите се смеят. Не мога да го дишам. Боб, умирам за Боба. Ама с пастърма ще повърна. Когато ставаш духовен, подига ти се само когато стане въпрос за грях, повръща ти се. Не. Когато не си духовен, то ти е сладко. А, да, така, трябва ли, може ли? А добре, давай. Грехът, скъпи приятели, ще те унищожи. Когато си духовен, ти имаш нетърпимост прямо греха, в каквато и сфера да е. Само като заговорят някой, особено като чуеш, че някой говори по друг адрес, направо казваш: не, брат, аз си тръгам. Не бе, стой да си говориме. Ма ви не си говорите, вие клюкарствате. Божият народ трябва да бъде изпълнен с духа. Че нали ще отидем на небето? И аз му казах: истината е, че ние сме виновни за това Бог да не ни проговори, а не че Бог няма желание да говори с нас. Ако ще дойдеш при Бога, махни идолите си, махни чуждите богове. Тръгвам днес от Жиленци, където живея, и точно пред хотел Рай, Полиция, сложиха нещо, спират. Ама всяка кола спират. И мен ме спряха. Отбийте, господине, в страни. И аз отбих в страни. Дайте си документите. Изкарах документите. И по едно време, аз, съпругата ми и синът ми сме в колата. Един ми каза: Бисере, тръгвай. Обаче не гледа към мен. И аз казвам: сами към мен ли погледна? Рая, към мен ли погледна? Ма този човек не ми взе документите, той стоеше отстрани. Други полицаи ми взеха документите. Бисере, тръгни. И аз го погледнах. Как да тръгна, ма? Документите ми още... Връщаме ги другия човек. Аз казвам: сега мога ли да тръгвам? Казах ти, тръгни. Взимам документите и тръгвам. Обаче беше интересното, че не мога да запаля пред тях от притеснение. И полицай каза: давайте, пускайте го по-бързо, това, че ще трябва да бутаме после. По време на пътуване си мислех: този човек откъде ми знае името? И моята съпруга каза: моли се, сигурно Бог ни е предпазил от нещо. Скъпи приятели, ако дойдеш при Бога, махни отсред себе си идолите си. А ако искаш Бог да те чува, Библията казва, че има една причина. Исаия 59 глава, първи стих и втори ще ги прочетем. И има причина. Исаия 59 глава, стих първи, стих втори, и вероятно ще трябва да свърша, защото ще... Така. Първия стих, братчета, първия, благодаря. Ето ръката на Господа не се е скъсила, та да не може да спаси, нито ухото му е отъпяло, та да не може да чува. Но вашите какво? Но вашите беззакония са ви отлъчили от Бога ви. Може ли някой да ми каже какво означава беззаконие? Всеки грях е беззаконие. Нежелание да върша Божията воля се нарича беззаконие.
всеки, който върши беззаконие. Така че вашите беззакония са ви отлучили от Бога ви и вашите грехове са скрили лицето му от вас, та не ще да чува. Вашите грехове не сме ги оставили, защото не сме били честни към Бога, когато сме изповядали грехът си. Не сме били честни към Него. Боже, ти ми прости, за да мога следващия път пак да се греши, пак ще се помоли, ти ще ми простиш. Нали ме обичаш, ти ще ми простиш. Жените често път, ако ме обичаш, ще ми простиш. Верно ли, че това, ако обичаш, така прощаваш? Я питайте мъжете как се прощава, когато някой направи излишно движение. Боже, ти ме обичаш, ти ще ми простиш. Сине, аз ти прощавам. Но ако ти отново се връщаш в пътят на грехът и беззаконието, тогава нищо не може да се направи за теб. И така, за да завърша, да не ви задържам повече, нека да знаем, че нашите грехове стоят в основата на това Господ да не може да чува молитвите ни. Бог да не може да стигне до нас, ние да не можем да стигнем до Бога и така се лишаваме от Неговото водачество и Сатана използва моментите, когато останем като безпризорни деца, да се подиграва с нас, да ни води в пътища, в които ще ни вкара в грехове, ще ни вкара в престъпления и тогава, вместо да сме хора, които ще чакаме Бога за спасение, ние да живеем с гузна съвест и да чакаме унищожението си. Не благоволи Бог в това. Затова днес нека се обърнем към Бога. Нека слушаме Неговата воля и нека живеем според както Той благоволи. Ако Бог благоволи, следващия път ще продължим другата част от проповедта. Бъдете верни. Бях озаглавил темата си. Може някой да се сети, някой видя ли отзад? Моите братя направиха ли си труда да я напишат? Забравиха. Добре, благодаря. Някой сеща ли се? Победен от по-слабите. Сатана ще бъде победен от по-слабите. Дано Бог чуе нашата молитва днес. Амин. Да благодарим на Бог, след това на нашия пастор за хубавото и изнесено слово. Сега ще прославим Бог, като се изправим и запеем песен 19.
Заглавен на глави за нощта молитва. Велики Татко, благодарим Ти в името на Исус, че не опази за крия пред цялата седмица. Благодарим Ти, Татко, че се грижи за нас. Благодарим Ти за този свят съботен ден. Благодарим Ти, Татко, че бяхме напреком пред Теб. Моля Те, Татко, благодарим Ти за Словото, което си ни оставил и ни учиш какви трябва да бъдем. Моля Те, Татко, това Слово да падне в дълбоко във всяко едно сърце и нека силата на Святия Дух да ожили всяко едно сърце. Моля Те, Татко, оставам всичко в Твоите ръце да не опазиш през останалата част на времето. Помолих се в името на Исус. Амин. Замолени сме в тихата молитва да се молим за сестра Димитринка.